Тя в една къща е там. И там е била. Значи търсена е с кучета, не знам сега къде е причината, кой не е положил усилие. Както почти винаги става. Да, за... Казвате, че самата система пуска такова арогантно поведение. За кое? Спрямо циганите. Не, това не го казах в такъв смисъл. Че самата държава не се грижи да разреши този проблем. Не, че не се грижи самата държава, просто не мога да, например... Толерира ги, точно така. Да. Вчера, например, с 6 деца няма възможност да се грижи за тях, живеят само на детски, 35 лева за детски. С тях 200 лева не може да ги обгрижи, защото всичко е невероятно скъпо. В момента е бременна с 7. И аз я питам, защо го правиш? Детето ми е с астма, не може да диша, нямам пари за лекарства. Значи дечицата са им... Не мога да кажа, че те се раждат невинни, но не знам, те ли ги правят, сигурно те ли ги правят такива, не знам. Често сме виждали, че... Ние сме видяли в последните 16 години, че всяка институция гледа да си измие ръцете. В момента имаше ли нападки спрямо училището, понеже ние знаем, че едно дете се формира в семейството. Значи имаше една госпожа, каза, че минавали през училището, без да влизат в училище и че, т.е. както ни казваме ние на жаргон мъртви души, т.е. че ги водиме само заради бройка, значи специално при нас не е така. А сега какво е настроеното в момента в селото? Как са? Има ли страх сред българско население от някакво... Страхуват се. Предполагам, че се страхуват. Опасно е. Опасно е. Ние вече хората станали по-предпазливи, не знаеш. А други такива инциденти ставали ли са по-големи или само са били на кражба и сега чак са избухнали в такъв огромно престъпление? Не, те само такова, кражба на... Не само специално те, ами цялата циганска общност. Няма. Не, аз не знам. Толкова голямо престъпление, първо те се усетили безнаказано, че чак сега са... Не мога да кажа, защото го направили. Али? Да. Казва, че са го направили заради златото. Решили се да ограбят заради пръстените, макар че ако само заради пръстените не би трябвало да изнемат живота, не знам. Това е мястото, където жената Красимира е захвърлена от циганските изроди и престоява 25 дена. Води ли се според вас един геноцид по страна на циганите на българско население по селата? Защото виждаме, че в градовете не е баш така, защото има полиция. Ами, те според мен усетиха, че всичко, което направят, остава ненаказано. Кражбите особено въобще не ги
Това не го броят даже за престъпление, според мен. Ти открадат си най-безогледно и толкова. Аз имам един приятел, който преди 5-6 години тук ги фана в негов блок да берат царевица. И той е малко лют така. Беше довел още един приятел и ги беше понабил. И накрая го осъдиха на 3 години условно него. Него? Да. И от тук нататък те си мислят, че си прави. Значи казват, ма ние не имаме работа. Ама да ги потърсиш за работа. Ма това оправдание ли за престъпление? Ама работа има за всички. Тук това село има 30 000 декара обработвана земя. Разгледахме, да. Ако идеш, погледнеш техните дворове, само бурени и нищо няма. Един човек, къде иска да работи поне двора, ще си насади там чушки и домати да яде. Нали така? Те нямат нищо. Това означава социални и кражи. Но това са разчитки и цял ден играят свара тук в кръчмата. Някакъв вид комар. И на помощ. И на помощ. И край. Вижте какво тук, примерно, няма полицай. Да. Няма и на кого да се оплачеш. И да се оплачеш, най-много да ги привикат, да ги повозят до участъка в Хайрен или в най-много до Козлодуй и до към час, 2, 3 са ги върнали. Няма какво да им вземат, няма какво да им направят. Те така няма. Или казват, престъплението там някаква цена има там, 200 лева или под тази такова сума и не подлежи на наказание. Аз това не го разбирам. Значи ти ако имаш 100 кокошки, 100 дена идват ти крадат по 2 кокошки или 50 дена по 2 кокошки, ти свършат кокошки, това не е престъпление. А това човече там и тази байчка, че цяла година гледат едно агънце там да се заковат или едно прасенце и 20 кокошки, това никой голяма работа. Ние видяхме цял държава, видя, че една Франция с 60 и колко милиона изгони наши 20 цигани, защото тия 20 цигани им пречат. Интегрирайте ги, бе. Ние 6 милиона, как да интегрираме 1 милион цигани? И как да ги бутаме напред? Значи ние, че ги храним, ги храним. Аз един път... Сега тия стоят от затвора, аз трябва да плата до март месец, до края на март данъци, да имам какво да папкат тия. Е така? И на колко ги осъдат, аз пак ще ги храня. Да не говорим, че ако нещо там държавата ще да ги съди за кръвнина или аз ли, нямам представа от тия неща, ако ги осъдат, те кога ще ми дадат тия пари? Моите деца, кой ще ги издържа? Едното втори клас. Кога ще изучи основно, средно, висше образование? Кой ще ги храни? Това трябва да е справедливата присъда. Има си някакви учени, тия си ги измислили тия закони. Това трябва да... Тия не трябва да се връщат. За отнемане въобще, и то по такъв начин. За нищо. За нищо. Да играят сфара, да имат какво да залагат. Защото нямат пари да залагат. Още повече вашето семейство им е правило отстъпки. Ако ви покажа, версиите са от ком до лом. Такъв тефтер има. То тефтер пише и тях. Още от как са пръкнали тия двамата са на вересии родителите. И не само тия. Хранили сме ги. Кога върнали, кога не върнали. Работа сме им давали. Може ли да попитам нещо? По принцип, това престъпление, възможно ли е повече хора от тяхната фамилия да са участвали? Защото и кмета каза такова предположение, че има хора, които са следяли от долната и горната част. Ами, ние така предполагаме, но ние не сме следствени органи. Не мога да кажем нищо. Да, е ясно, че... Все пак това се случва в 2 часа на обяд. Насред селото е. Аз не знам каква смелост или наглост трябва да имаш да свършиш това нещо без отцепление, така да се каже. Някой да гледа дали няма да дойдат хора или така. Не знам.
според мен е твърде възможно да имат помагачи. Но това следствието би трябвало да установи. И не може да направим нищо, само предполагаме. Хората постоянно ме срещат и ми казват, ама то така се говори, че е станало, иначе еди кой си участва. Ей хора, казвайте това на полицията, аз не мога нищо да направя. Нищо не мога. Адекватни ли бяха мерките на полицията? Да ви кажа, според мен не особено. А забелязали сте много Значи тази жена трябваше да се намери първите 2-3 часа на 100 метра от местопрестъплението. Но